Добре, the cash is out there. Отрешено, да, все пак. Идеята е важна. Да, хубаво почерп. Днес ще говорим за тайни масонски знаци. Как ще се различаваме геокешерите от обикновените мъгали. Ти сега наистина сигнално подчертаваш, че си геокешер. Да, сигнално и към много сбърка. Върху камък си. От храст. Малкият е любопитен зелен гущер. И той геокешерства. По описанието. Айде снимай едно на камерата. Мисля, което има да направим. Добуще го. Чакай да е бопно. Можеш да си направиш чай. Магнич. Само че какво пише. Е, етър българи. Етър българи. Магничите. Пасе. И той на възрън това кежи. Що така. Кибрид. Свещи. Какво? Някакви бомбонки, които са скапали съответно. Ай! Пръстичи. Е, 20 евро цент. 20 евро цент. Обаче от тия бомбони вътре всичко стана лепкаво, гадно. Защо се наводнил толкова? Защото му е влага. Кутията е трябва да бъде в нейлон. На кой хвей кеша? В Бозов. Ело го штраве. Къде? Ело го е там търчи. Какво се правим? Ще му избършим ли кутията? Еми, някак. Сега. Скоро тия гадости ги разкарваме. Днес кафето му си си взима. Ей това. Какво си века, Гео? Тето се намокра да стане. Това сигурно от него е сложено за влагата. Не мога да разбирам това, че пусна. Нямам нейлоновата вишка в мен за насоя. Аз ще видя дали имам. Спирам да снимам. Кеша беше доста наводнен. И сега ще се опитаме да го възстановим. Кото останало от него, посушихме го. Е тия бомбонки с разтекли вътре си, кое е адски лепкаво. Първо да видим лога. И е ползвши Елодекс. I don't know.
Fire Force. Бая хора са го намирали. Така, ти възимаш ли? Взимам етърс. Магнитчето. И оставаш 300 фунта за долара, две календарчета и какво? Топка за пинг-понг и едно зайченце. Две календарчета, топка за пинг-понг, някаква голф ли е, която топчица е. И какво това? И едно зайче. Защото двойки са омарушени. Виж, снима на дед плува. Мъжкия. Виж. Няма. Иска да е лебета. Това е женската. Виж, това е грозна и сива и кафява. Виж ли, това мъжкия колко е красив. Върха на себе, да. Мъжките по принцип природата са по-красиви, не знаеш. Да. Особено при птиците. Сука хубава зелена. Говитка. И двете женски патици тук си плуват. Ти една лебедова песен, лебедово езерво. Натурално постоянно. Кой е Садур? Няма манджо. Да. Вземи малко козленце, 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 козленце. Бялото се казва пъци. Пъци, пъци, пъци. Какво поза? Ами аз така съм ти го кръстила. Много сте любопитни, бе. Веднага да дойте да видите какво става. Ето и мама коза. Здравей, малко коза. Здравей. Малко не се върши. Точно го кръстим Хенри. Що? О, Хенри. Баси, какви мощни крака има. Та стъпчи стал накът. Мога да разпори. Хенри, погледни ми сам. Баси. Само дупите от се вижда, Хенри. И на Хенрията само задника се вижда. Царя на животно ти ще ви кажеш здравей тигърче. Шиката е готова. Време за почивка, дами. Направо сте се размазали на това слънце. Вие сте се размазали като гущери. И моята котка е така се размазала на слънце. Следобедна дрямка, баси кеф. Някъде да ходиш, брат. Кофти имам това положението. Добре, тук отколкото отстрелям. Ай, може и да не отстрелям. Не се знае.